Здравейте, аз съм Йоси, а това е каналът Електростат. Знаме ли как да свържем двоен ключ? Сега ще ви покажа. Като за начало, трябва да видим кое от трите жила ни е за храмващата фаза. Така, за храмващото жило ни е в дясно. След като имаме двоен ключ, съответно използваме схема 2. Схема 2 какво представлява? Имаме една захранваща фаза и два изхода. Това се иска от нас. Чрез този ключ да изкараме два изхода към две места за осветяване. Така, ключът представлява две копчета и три хода. Единият ход е главният, в който влиза фазата, и два изхода към съответните тела, осветителни тела. Така. След като сме установили коя е затрянащата фаза, изключваме напрежението. След като сме изключили напрежението, сме длъжни да проверим. Да, вече имаме отсъствие на напрежение. Може да пристъпим към работа. Маркираме си жилото, което ни е затрянащата фаза, винаги го слагаме в една посока и другите две в другата посока. Така. Ключът. Какво представлява случая? Копчетата на самия ключ трябва да могат да се демонтират сравнително лесно. И остава самия ключ. Така. Това е нашия ключ. В случая този ключ за монтиране не се нуждае от отвертка, защото нямаме нищо за стягане. Имаме тук един копчета, натискаме ги и те малко отклонно и може да караме жилото. Пристъпваме към тази дейност. Поглеждаме на ключа, откъде му е захранването. Винаги е обозначено или L, или има единица, има някой символ, който е по-различен от други. В случая тук е единица. Също така, определящо е и къде се намира. Винаги е на единичното място. Така. В тази единица караме жилото, което ни е само. Значи, за да може да влезе хубаво, натискаме това копче и с малко по-въртеливи движения откараме. Вече сме захванали основната фаза. Да. Другите две са в другите две позиции. Натискаме копчето. И с въртелево движение вкарахме второто жило. Да. И вкарахме третото жило. След като проверим и трите жила на ръка, дали някаква не излиза. По метода на пружината ги прибираме малко навътре. Прибираме щипките за фиксиране и вкарваме самия ключ към конзолата. Така. Подходяща отверка, в случая 5H1, прибираме малко щипките за закона, но не много. Колкото да седи нашия ключ. Сега трябва да го отресираме. Най-добрият начин да го отресираме е с лазерен нивелир. Взимаме един такъв. Лазерен нивелир. И го слагаме. Гледаме да е точно по средата отрез. Точно по средата на самата кутия. Ако се наложи, трябва фигурата да е една пригоре долу. Ето, примерно, това е добър ориентир самото копче. Виждаме, трябва лазера да е по цялото копче. Така е добре. И тук сме точно под квадрата и под квадрата. Значи сме добре. Това е. Приемаме, че добре фиксираме.
Сега остана само да стегнем нашия ключ. Така, за стягането аз предпочитам да се стяга с оцелка, за да може да се предотврати превъртането на някоя винч или болче. На общи линии, това е монтажа на нашия ключ. Станаха декоративните капачки, които в случай имаме с точна форма. С това нашия монтаж на двойния ключ е готов. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е така, ударете един лайк, абонирайте се за канала и ударете камбанката да получавате новите видеа. По този начин много ми помага. Благодаря ви. А както знаете, в края на месеца правя томбой, те гледам от всички абонирали се за канала, но му изпращам такава рекламна панелка и я не изолирам на петки до 1 вол. Така че абонирайте се и успех! Чао, чао!